Не снапайте, не снапайте! О! Мъртъв. Ето тук си. Аз го виждам единия. Щупен. Колко трябва да дойдеш към мене, брат? Ме притиснаха много здраво. Дай ми един марк само. Маркал съм единия. Щупен, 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 щупен. На много малко са, брат. Мамка му дева, нямам. Щупен. Ръшвам, брат. Един мъртъв. Нямаш и снап. Идвам с тебе, Чакай, Втори мъртъв. Един е. Аз ще оправя. Идвам. Не го виждам къде. Някъде до тебе. Вършвам ги тя. Дигат се. Ето тук на Дарка някъде. Той няма къде да го убиеш. На малко ли? Да. Мъртъв. Давай. Дам един крак над глава. Един е мъртъв. Ела. Несо, ако имаш гранати, хвърля. Втори мъртъв. Нямам гранати. Че ми пушна с вратата, внимавай. Той е само един е. Само един е, брат. Дай. И един вътре. Мъртъв. Всички са мъртви. Внимавай. Ела към мене, трябва да дойдеш към мене. Как ги народихме като симте? О, шит! Ето така се прави. Имам, чакай. Несо, внимавай, защото има такова за тебе. Чакай, тихо. Браво. Пази се, хилни се. Катваме ли? Чакай, още един път хил. Давай. Ти го хвърли този смог, внимавай. Не. На един на малко тук трябва да е така. Петрелен. Браво, мъртви. Чакай, тихо, знам. What the fuck, бе? Ето бе. Така, браво. О, над нас. Тракилна. Найс шот. Мъртъв. Отзад. Чупи го. Чупи го. Давай, аз ще го дигна. Пазо. Къде долу? Те са пред мен. Чакай. По него. Фанаги. Аз съм мога да от друг отбор да бия. Аз не виждам, стопте. Павих им граната да спаднат малко. Тракилна. Една се гледаш към мене. На малко съм, мога да ми трябва помощ. Трябва да много стопте. Един е мъртъв, хвана го. Хилам. На малко съм. Ляво и дясно. И втория мъртъв. И третия мъртъв, всички са мъртви. О, чакай, друг. Убий ги. И друг отбор има. Зад през терасата направим слезите. Аз съм готов да ми слезе и да ги щупи, честно с ръками. Един крак над. Твоите хора трябва да следат по зипа. Я ти го. Двама разбити, единия мъртъв. Бърка, давай бе. Давай направо по-богато. Двама мъртви.
На малко съм. Тук вляво си. Един е, ето фирмам ти ви един е. Трима, ой, леле. Един мъртъв. Първи. Дигай го, дигай го. Дигай го, втори мъртъв. Трети мъртъв. Всички са мъртви. Добре. Внимай, внимай. Suck my dick, brother. I'm better than you. Suck my dick. Браво, Десо. Това е Марк. Един мъртъв. Ноквам го веднага. Да ни го реса. Опите. Мъртъв, ноквам. Опа, е там. Е там. Ето го. Много ще умра от тъпата топка. Кракнате, кракнате. Мъртъв. Друг отбор. Цел тим. Цел тим. Падам най-долу. Падам най-долу. Поехали най-долу. Да, давай. Ето го единия. Още има, внимавай. Чупен. Оп, и тука. Пред теб. И пред нас. Два отбора още. Внимавай. Да. Внимавай. Тук долу на мене, брат. Убих един. Чакай. И тук има. Дор боквам отзад. Убих ги. Хвърлям граната. Те са щупени много. Отварям. Давай, ръш. Нямам стамина, брат. Един е мъртъв. Браво. Ела с мене. Той в момента ги лутва, ела с мене. Горе, видя ли го къде е? Да. Можеш да го убиеш. Двама са. А, what the fuck? Двама са има. Фърляй бласта. Чакай. Речарджвам. Щупени са. Чакай. Хвърлям. Един е мъртъв. Браво, двама мъртви. Шилдвей. Сериозно. Той беше тук. Вляво. Един е мъртъв. Е, Давай. Майко. Аз скачам горе. Има. О! На третия етаж. Чупен. Двамата са щупени. Единия го убих. Давай натам. Само един е. Хвърлям ти такова. мъртъв ето. Хвърлям и такова. Давай. Браво, и той е тука. Мъртъв. Чупен. Е тука. Даран. Найс. Шредер. Не, тук е на мене! Мъртъв.
Един. И гонома на тока, бе. Бекни, аз съм тука. Къде да бекаме? Аз служим барикада. Не, на десо викам. Убихме Давай. ли? Един. Его е, бяга. Тук, убивам го. Да. Дед. Найс. Ето го долу. Фанако. Оп! Къде ти стрелят, бе? Ево тука. Тук е, горе на камиона. Мъртър. Браво. Двама, трима. Пречарджвам. Добре, идвам до тебе. Майко. Връщай, тук, дясно. Ето го, скача, анимация. Найс. Down there. Дед. Дарен. Чи долу. За мене? Тука. In there. Дарен. Не стълби. Внимай граната, внимай. Oh, I'm hurt. Yo, guys, my friend's gonna come down and fucking kill your ass, bruh. Мен. Спасен. Дясно. Още. Ядесно. Долу се пари още един. Двама на по едно прихитване. Един там, един тука. Браво. Един паднар. Капонато. Over there. Давайте. Еле. Heads up. Danger down there. Дигил. Има още един има. Дигай наш. Дигни наша, дигни. Да има още не. Дигнаха. Sada ne çıkıyor? Over there. Nice.